А сега, уважаеми зрители, отиваме към Ева Костова. Седмият опит подреди картите по съвсем нов начин. Раздаде ги картите като опитно крупие. Крачка бяхме от рекордния 9-партиен парламент, но 100% извадка вкара в 51-то народно събрание. 8 политически... Като опитно крупие, 2 аса на Блекджек. Формации. В същото време над 82 000 в неделя са избрали опцията «Не подкрепям никого». Ева Костова обобщава всички тези данни на място от Централната избирателна комисия. Ева, здравей! Сега въпросът, който аз имам, на който не може да намерим отговора. Гласовете «Не подкрепям никого» вдигат ли пропорционално 4%-ата бариера? Я чайте вие ChatGPT какво ще ми каже. В изборния кодекс действителен глас, а после официално се дефинира така. Да, гласувалите не увеличават 4%-ата бариера за влизане в парламента. Това е така, защото тези гласове се броят като действителни и се включват в общия брой на действителните гласове, върху който се изчислява 4%-овия праг. Конкретният закон в изборния кодекс, който урежда това, е член 279. Ето съответните разпоредби. Централната избирателна комисия установява общия брой на действителните гласове, подадени за кандидатските листи на партия, коалиции и независими кандидати, както и на действителните гласове с отбелязан вот «Не подкрепям никого». Централната избирателна комисия определя партиите и коалициите, получили не по-малко от 4% от действителния вот. Така че «Не подкрепям никого» не влиза в 100%. Но да, това е много интересен въпрос. Дайте да видим това. Добър ден и от мен. В Централната избирателна комисия към този момент все още очакват 5 от общо 31 районни избирателни комисии, които трябва да дойдат тук с своите книжа, те да бъдат проверени и данните от тях повторно въведени. Едва тогава от ЦИКа държат да пояснят това. Можем да говорим за окончателни резултати от изборите, а срокът, който им определя закона, е 31 октомври, не по-късно от тази дата. Те трябва да ги обявят и официално, но на база 100% обработени протоколи по места. Това, което знаем, вече е доста ясно, а именно, че ГЕРБ се отделя с 12% от вторите. Продължаваме промяната. Тези от факт, че България ги викнаха в нова и казаха доста интересни неща. Промяната демократична България, които пък предхождат с 1% третите Възраждане. ДПС ново начало успяха да изпреварят Алианса за права и свободи не само с една, с цели две позиции. Така те са четвърти, Алианс за права и свободи шести, а между тях, както вече знаем, се нарежда БСП. Предпоследното място е за Има такъв народ и последни, оказва се, няма да са величие, а партия Меч, която взима 4% и половина. Това, което направиха, изчислението, което беше направено през вчерашния ден, е, че на величие не достигат 25 гласа за 82 000 не подкрепим никого, да влязат в новия парламент. Те пък от своя страна заявиха още вчера, че ще обжалват това и че ще тръгнат в търсене на тези 25 гласа, тъй като са убедени, че те някъде се губят, но със сигурност ги имат. Това, което не коментирахме през вчерашния... И сега ще се заедат с тях и изведнъж резултатите им ще станат 3.989. Беше опцията «Не подкрепям никого». Знаете, това са всички тези от нас, които имат желание да гласуват, но не се избират никого от листата. Въпреки това, те са се разходили до избирателните секции и са зачеркнали това квадратче. През вчерашния ден това са направили 82 618 българи. Доста солидно е това количество. За да си представите колко точно, можем да направим сравнение с последната партия, която ги предхожда по брой гласоподаватели, избиратели, а това са именно величие. За тях са гласували с 15 000 души повече. Тоест, ако трябваше да наредим... Колко е общия процент гласували, началник, че не съм гледал нищо? Мисля, че 38-90 и нещо е официалната избирателна активност. 38-94. 39% избирателна активност, което на фона на миналото 34 е добре. В смисъл 5% по-висока избирателна активност. Ужас, ужас, но това е скок от миналото и е немалък скок. Тези 39% избирателна активност, как ги изчисляват според официалното население на България или как по-точно се включват в това гласуващите извън България? Изчисляват се на база на имащите право на глас, които на последните избори бяха 6 601 000 души, без значение дали те са в България или извън България. Общия брой по избирателен списък са 6 601 000 души. На база на тях 2 милиона и половина са 38.94. Не подкрепям никого. В класацията щяхме да ги сложим веднага под величие. Още един пример мога да ви дам, който е доста по-впечатляващ, за да видите каква
армия от недоволни, но искащи да гласуват хора са тези, които зачеркват това квадратче. През април 2003 година, когато също гласувахме предсрочно за парламент, тогава тази опция са предпочели близо 110 000 българи. Иначе акцентите, които бяха поставени тук през вчерашния ден, бяха основно два. Първият, още в началото на деня, той засягаше масовата смяна на председатели, заместник-председатели, секретари. Абе, ако се окаже, че гласувалите не подкрепям никого, вдигат 4% бариера, това означава, че ако тия 4 милиона души отидат и гласуват, на практика бариерата ще се дигне на 12%. Ако се отруи, то няма как да се отруи, но ако се удвои, ще стане 8%. О, това е биг шок, между другото. Виж изборния кодекс 297, алинея 2. Така. Право на участие при разпределяне на мандатите на национални ниво имат партиите и коалиции, получили не по-малко 4% от действителните гласове. Окей, добре. С изключение на гласовете по член 279, алинея 1.6. 279, алинея 1.6. Така, купчинката от бюлетини. Така, с отбелязан вод химикал пишеш квадратчето, не подкрепям никого. Бюлетините съдържат два броя печати. Бюлетините принадлежат. Така, отбелязан вод пишеш със син цвят за една кандидатска листа, които съдържат. След така се подреждат по купчинки. Общ брой на действителни и недействителни. Не подкрепям никого, играе само за потенциалната активност и играе след това, ако има референдум, защото за да се превърне в закон референдума трябва да надхвърли последната активност. В 279 специално са разказани действителни гласове. Чай секунда, 2792. Не се смята и не повлиява на нищо. Дай да видим Ева какво ще ни каже. Членове на секции по места, които в последния момент бяха заменени по искане на партийни представители. Нещо, което обърка и така леко затрудни началото на изборния ден. Само в Благоевградско твърди се, че рекордьорите са там. Са били сменени 3000 души. В края на... 3000, мамо! Пресли, малко от малко населено място съм. За последните 3 вота имам поне 5-6 човека, които купуват гласове, но ако пусна сигнал по някакъв начин се разбере, че аз съм твърде вероятно нашите да бъдат уволнени. Как процедирам? Дай съвет. Това е проблема, разбираш ли? Това е проблема на цялата работа, че буквално не смееш да подадеш сигнал, защото те е страх. Такава ни е държавата, където хората се страхуват да направят очевидно правилното нещо, което знаят, че е правилното нещо. Ние пък ситуацията беше напрегната от факта, че... Се вади от общия брой действителни гласове, след това се смятат процентите. Окей. Това е тъпо. Това е тъпо. Това е тъпо. На много места, над 200 секции, липсваше това видеоизлъчване на живо, което вече сме свикнали да виждаме в края на изборния ден от броенето на бюлетините. Имаше много секции, както казах, над 200, където то така и не стартира, а в други просто беше преустановено преждевременно. ЦИКа припомнят още веднъж, че председателите, дори когато не могат да се включат на живо, са длъжни след това да качат запис от това заснемане. Защо не се е случило? Тези анализи ще изчакаме с голям интерес да чуем, тъй като, знаете, изключително много вече за пореден път разчитаме именно на това излъчване. Да, Ева, имаме много въпроси по отношение на това, което ти постави като акцент за видеонаблюдението. Имаме и неща, които се случваха пред обективите на това видеонаблюдение, които те първа ще разискваме. Отново имаме проблем с попълване на хартиени бюлетини. Има един случай в Белица, за който разказаха колегите от БНТ. Ще ги цитирам след малко в разговора ни. Изобщо оревахме орталъка, както казват хората за машините, пък с хартиените бюлетини проблема все така остава нерешен. Но всичко това предстои да обсъждаме днес. Благодаря ти, Ева Костова от Централната избирателна комисия. И още малко от изборния ден, едно от основните предизвикателства се оказа масовата смяна на членовете на секционните комисии на някои места в страната, в повечето случаи в последния възможен момент. Още в 9 сутринта в ЦИК пристигнаха първите попълнени изборни книжа от 25-ти район в София, след безпроблемна следизборна нощ и финализирани още по изгрев протоколи. Само да ги свалим и веднага. Въпреки очакванията, преброяването на гласовете с цялата страна вече да се е превърнало в рутина, на изборите тази неделя спънка се оказаха многобройните смени на членове на секции по искане на някоя от партиите. Още преди ЦИК да го реши, ние ги стопирахме сами. Основният аргумент – сброенето да се захване добре смазана машина.
това беше безпокойство, че нямаше да бъдат подготвени, нямаше, щяха да влезат хора, които не са обучени, ще стане хаос. Изпълнихме указанието на ЦИК, спряхме замените в съботния ден след обяда. Въпреки указанията на ЦИК в деня за размисъл, до смени в състава на секциите да се стига само при здравословен проблем или неявяване, жалби за неочаквани рокади бяха подавани в самия изборен ден, а най-много проблеми се очертаха в Благоевград. Там вотът мина под знака на сменените членове на комисии. Над 3000 души за цялата област. 3000 души област Благоевград, Мармалат. Имаме 12500 секции. Работата на политическите партии и техните наместници е да следят броенето във всяка една секция. Да, със сигурност, то затова е толкова скъпо да се проведат избори, защото е огромен ресурс ангажиран. Но това е нещо, което се случва в рамките на един ден в цялата страна. Комплексно е. Все още търся обяснение да ви призная какво наложи партиите да бъдат толкова безотговорни и да извършват толкова замени на чинове. Всеки... Гласовете подадени като не подкрепим никого не участват в разпределението на мандатите в изборите на Народното събрание в България. Тези гласове се отчитат отделно без да влияят на квотата за определяне на броя мандати, като всяка партия получава, която всяка партия получава. Това се прави съгласно методиката за разпределение на мандатите в изборния кодекс, който е свързан с разпоредбите на Централната избирателна комисия. Това звучи като чат GPT на Учефа. Втори протокол беше грешен. Всеки втори. През целия ден от комисията са давали указания на отделните секционни избирателни комисии заради липсата на време за обучение. Баси тъмницата не има ли копейката да спре тази смяна на часовете? Стоянов, ние сега минахме на астрономическо време. Копейката иска да махне изцяло лятното часово време. Това е дискусията, която се води. Дали да се махне лятното часово време, което би означавало лятото да не се стъмва в 10, на там 10 без 20 на 21 юния, 9 без 20 да се стъмва. Разбираш ли? В момента сме на астрономическото време. И ако сме на астрономическото време, лятото ще става светло в 3.5-4. Ще почва да се развиделява. Искането от страна на ЦИК е в изборния кодекс да се запише, че назначаването на членове на секции трябва да е възможно около 2 седмици преди. Верно ли иска да го правя? Аз на шега го казах. Не, мисля, че не са възраждане, но се води такава дискусия в обществото последните няколко години дали да се махне лятното часово време. Като логиката е, че България се намира най-на запад в същата часова зона. Сърбия, Македония са в друга часова зона. Е, Турция си прие изцяло лятно часово време. Да, ама те са в една часова зона на изток от нас. Тоест, те са много на запад в друга часова зона. Следователно, там много бяга времето. Астрономическото спрямо часовото. А Китай, между другото, целият Китай е една часова зона пекинско време. И е такъв мармалат, че в западен Китай почват работа в 11, в 12 на обяд и свършват работа към полунощ. Уродска работа е в Китай. Цяла Турция е една часова зона ли е? Заеби Турция. Турция е една часова зона. Турция не е толкова голяма държава. Китай е една часова зона. Мисля, че европейска инициатива всяка държава да си избере една часова зона и да няма лятно никъде. Имаше онлайн допитване преди 3-4 години. Аз много бих искал България да мине на Гринвичко време. Това би било най-доброто. Това означава, че лятото слънцето ще залязва в 11 вечерта, а зимата слънцето ще изгрява в 8-8.30 сутринта. В смисъл, най-хубаво е да се сменя часовник. А пък Иран са 2 часа и 45 минути. Да, те са май наполовина, 2 часа и половина. Защото гледахме часовата зона там, като бомбардираха Израел последно. И изборите, а смени да се правят само по уважителни причини. И така, продължаваме тук по всички тези въпроси, които следват от изборния ден, заедно с моите колеги Георги Марчев, Людмил Илиев от сега и Ружа Райчева от Off News, която е на пряката ни линия. Здравейте на всички ви. Ружа, специално искам да я чуя, за да видя каква ни е връзката. Надявам се всичко да е наред. Ружа, здравей. Здравейте, да, имаме връзка, чудесно. Чувам ви. Да. Имаме ли връзка с теб сега? А защо не приемем ние лятно часово време за постоянно или това ще е лошо? Еми, защото зимата ще става светло в 7.30. Това е проблема. А, и аз теб, страхотно. Добре, ще започнем първо, ще говорим за напускането в последния момент на членове секционни избирателни комисии. Нещо обаче по-голямо ми се струва, че трябва да обсъдим първо и то е това видеонаблюдение, което на места нямаше. Нещо там не се случиха както трябва нещата. И едно видеорепортаж на БНТ, позволявам си да цитирам колегите, защото това, което те показаха е доста така интересно. На видеонаблюдението в секция номер, няма да изчита номера, в Белица се вижда как пред всички останали членове жена от СИК попълва празни бюлетини, цитирам,
колегите от БНТ. Като продължавам да цитирам, отбелязва номерата 8 и 18. Това са съответно ДПС Ново начало, ГЕРБ СДС. И понеже преди малко си позволих така да използвам жаргонен език, как оревахме света за това машините, колко са несигурни, какво недоверие и така нататък, някъде там в периферията пак отидоха хартиените бюлетини. Значи, като гласуваш с машина, не мога да ти се манипулира вота, само това ще ти кажа. Въпреки, че подобно попълване на бюлетини гледахме и на предишните избори, какво е това чудо сега? И как трябва да му се противодейства? Значи, напред да започнем с оговорката, че все пак ще предстои някакво криминално разследване, което да установи фактите по този случай. Надявам се, да предстои такова. Да. Иначе, за съжаление, това, което видяхме, не е изненадващо. Ние сме имали такива случаи и преди. Видеонаблюдението се оказа изненадващо ефективен подход в улавянето на такива лоши практики. Видяхме всичко, да си призная, за което предполагахме. Да, за което предполагахме, да, но нямахме доказателства. Аз, ако трябва лично да се призная, бях скептичен по отношение на видеонаблюдението отначало, но сега по-скоро ставам него върво поддържан. Да, не е изненада, защото в крайна сметка това, което ние имаме като избирателни комисии, то не е администрация в класическия смисъл на думата. Това са политически органи, които са назначени от партиите и в крайна сметка в основата им стои защитаването на някакъв конкретен партиен интерес. Включително, както изглежда, и чрез подобни злоумислени действия. То си е брутална злоупотреба това. Които пряко нарушават политическите права на гражданите. Значи, представи си избирателните комисии като едни временни политически организации, които се създават за да се укрупни някакъв вод на определено място и включително и да се изкриви, ако политиците на място са преценили, че им е необходимо. Това е проблем, който е от години. И това нещо няма да се промени и за в бъдеще, защото основата на тази система си остава една и съща. Политическите партии назначават тези хора и очакват от тях. Факт. Това е абсолютен факт. Обаче, къде са наблюдателите? Нали? Манипулации! И затова ги измислиха тези наблюдатели. Когато влязат хора от различни информации, или има някакъв комплот вътрешен в СИК. Ние имаме всякакви хора там в избирателните секции по време на изборния ден. Независимите наблюдатели, тези, които принадлежат към неправителствения сектор, които осъществяват наблюдение, от което ние самите след това журналистика се ползваме като резултати, те не са чак толкова много. Чакай сега, да уточним. Това са едните наблюдатели. Така, не имаше наблюдатели, застъпници на политически формации. Застъпници, но това са партийни фигури. Така да, ама ти ако си от една партия... Човек, добре го казват. Наченки на демокрация имаме ние чат. Наченки на демокрация. Трябва да се преборят тия абсурдни практики. Крайно необходимо е да се преборят тия практики.